Германският външен министър Хайко Маас призова сънародниците си да станат от дивана и да се ангажират срещу расизма. Това стана по повод поредните протести в източния град Кемниц. Маас добави, колко силно се чуват екстремистите, зависи от това колко силен е гласът на всички нас, които искаме да живеем в отворено и толерантно общество. Външният министър заяви още, че в другите страни с право критикуват Германия заради това, което става в страната. Той коментира, че е провел дълги разговори във връзка с протестите с колегите си на срещата на външните министри на Европейския съюз, която се проведе миналата седмица. При поредните размирици между крайната десница и леви формации в Кемниц бяха ранени поне 18 души. Протестиращите са били около 11 000, съобщи говорител на полицията в Кемниц. По-рано беше съобщено за общ брой от около 8 000 участници. На протестите в неделя са регистрирани най-малко 25 престъпления, включително телесни повреди, унищожаване на собственост, съпротива при арест и използване на знаци на забранени организации. Съобщава се и за нападение срещу 20-годишен афганистанец, който е бил леко ранен. За понеделник са насрочени още демонстрации в Кемниц. В петък популистката партия Алтернатива за Германия организира траурно шествие в памет на убития преди седмица германец. Той беше намушкан с нож на 25 август, за което бяха задържани иракчанин и сириец. Размириците от последната седмица донесоха на Алтернатива за Германия значителен ръст на подкрепа в страната.